сурва, Ох, весела миленькия, година. как глади на баба Живо, Гръбча. здраво, пак до година. Чакай, Али. Али. Те не знаят нито една такова. Али, бабо. Не са сурвакали тази година, освен. Той ли ти, бабо, сурвакали? Е, така ще правиш. Сурва, сурва, весела година. Поживо, поздраво, пак до година. Сурва, сурва. Айде да ма сурвакаш. Сурва, сурва, весела година. Поживо, поздраво, пак до година. Кажи. Пак до година. Сурва! Айде, айде. Сурва. Ники, ела да ти дам. Но аз не мога да казвам Ники. думите. Ето, заповядай. Една чашка с пес патрул. Аз не мога да Не можеш. Как да не можеш? Я? Не мога. Айде, зе, можеш ли? Не. Еми ще се научиш. Чакай, бабо. Сега не. Вътре има бомбони. Тези бомбони, тук ще ги сложим. Али, ти няма да му сурвакаш сега последно. Няма да му сурвакаш. Ако искаш чаша, трябва да сурвакаш. Има подарък. Айде сурвакай, ма. Айде сурвакай, ма. Ники, Не мога да казвам думи. как няма да можеш да кажеш думи? Как няма да можеш да кажеш думи? Не мога Повтаряй да след баба си. Хайде, повтаряй след баба. Айде. Кажи сурва, сурва, весела година. Айде сурвакай, баба. Весела година. Поживо, поздраво. Пак до година. Пак до година. Сурва, сурва. Така. Айде. Ники, я, зелен. Заповядай. Това са от Лиля Танчи. И Лиля Танчи, дето ви даваше манчата. Бяхте бебета, бурканчетата.